това видео ще ви представим основните признаци на пролетната умора и най-ефективните природни методи за бързо и лесно справяне с нея. Това неприятно състояние е строго индивидуално и зависи от здравословното състояние на човека и неговата чувствителност към промяната на сезона. Въпреки това има определен набор от най-чести оплаквания, които се появяват в периода март и април и засягат значителна част от населението. Ето ги и най-разпространените признаци на пролетната умора. Отпадналост и обща липса на енергия. Това е най-честият проблем, който хората съобщават на лекаря. Пролетната умора сякаш спира притока на енергия и предизвиква постоянна сънливост. Разсеяност. Сънливостта от своя страна ни прави силно разсеяни. Не успяваме да се концентрираме и допускаме елементарни грешки на работното си място. Пропускаме важни задачи, но не намираме сили да се справим и да разрешим проблемите. Липса на работоспособност. Комбинацията от умора и разсеяност рязко намалява работоспособността ни. В резултат на това се чувстваме силно претоварени с ниска мотивация и самочувствие. Когато не успеем да управляваме ангажиментите си, влизаме в кръг на енергиен дефицит и натрупани задачи, който влошава и емоционалното ни състояние. Тъмни кръгове под очите и усилен косопът. Пролетната умора си личи и по външния ни вид. Появяват се тъмни кръгове под очите, дори да сме спали достатъчно. При някои хора се появява дори силен косопът, заради липсата на определени вещества, които да подхранват растежа на косата. Главоболие. Честото главоболие е едно от най-характерните оплаквания на пролетната умора. То е свързано с усилията, които полагаме да се съсредоточим и да функционираме в нормалния си ежедневен ритъм. При това състояние обаче, всяка задача изисква повече труд и ни изморява още повече. Тази преумора предизвиква и повтарящо се силно главоболие. Раздразнителност, напрежение и лошо настроение. В крайна сметка пролетната умора повлиява сериозно и на емоционалното ни състояние. Не успяваме да се справим с обичайните си задачи и това ни прави лесно раздразнителни. Всеки допълнителен фактор, който ангажира вниманието ни, предизвиква напрежение и дори гняв. Ето някои идеи как побързо да преодолеем симптомите на пролетната умора и да влезем в здравословен жизнен ритъм. Ако мислите, че представената информация е полезна за вас, можете да подкрепите канала Моето здраве, като се абонирате и споделите видеото с приятели. Трябва да имаме предвид, че пролетната умора не е заболяване и не трябва да подхождаме към нея по този начин, тя е само едно временно състояние. Можем да предприемем конкретни мерки, с които да преодолеем симптомите и побързо да се адаптираме към новия сезон. Редовни упражнения и физическа активност. Спортът определено има огромен положителен ефект върху симптомите на пролетната умора. Той ни дава възможност да освободим натрупаното напрежение и излишна енергия. Упражненията ни дават усещане за цел, която да постигнем. Когато спортуваме, повишаваме тонуса си по най-естествения възможен начин. Физическата активност подобрява кръвообращението, а с това и притока на кислород към цялото тяло. Това дава по-голяма енергия и ефективно се справя с симптомите на пролетната умора. Дори най-лесните упражнения помагат, когато ги правим навън на чист въздух сред природата. Полезна храна. Тежките храни с наситени животински мазнини натоварват излишно организма през зимния период. Тялото ни насочва енергията към преработка на храната, което ни кара да се чувстваме още по-отпаднали и изморени. Пролетта е идеалното време да се храним по-здравословно. На пазар се появяват повече сезонни плодове и зеленчуци, с които можем да разнообразим менюто си. Здравословното хранене помага за справяне с неприятната пролетна умора, като пречиства организма и ни зарежда с витамини и минерали. С наближаването на топлия летен сезон, организмът има нужда от това презареждане.
Плодовете и зеленчуците ще ни помогнат да изхвърлим токсините и да получим необходимата енергия за работа. Повече витамини. Витамините са ни изключително необходими, ако искаме бързо да се справим с тежката пролетна умора. Те стимулират имунната система, което ни помага да се справим с пролетните вируси, характерни за променливите температури. Освен това те помагат за обработването на храната и преобразуването в енергия, от която се нуждаем през този период. Дефицитът на важни витамини като витамин В12 и витамин Д може да е основна причина за хроничната умора, безсъние и депресивно състояние. Повече информация по темата можете да откриете в нашия канал. Някои билкови тинктури също могат да са полезни срещу пролетна умора. Тинктурата от златен корен, например, ни помага да се справим с пролетната умора по възможно най-ефективния начин. Подходяща е и за подсилване на организма след боледуване, както и при смяна на сезоните, когато тялото се адаптира към промените в климата. Тя стимулира умствената дейност, като ни прави по-съсредоточени и намалява сънливостта. Същевременно, екстрактът от златен корен ни дава повече енергия и повишава физическата активност. Така много полезно ще намерите сили за всички останали природни съвети и методи за справяне с пролетната умора, които можете да приложите в ежедневието си. Можете сутрин да пиете чаша топла вода с мед и лимон, чай от джинджифил с мед, златно мляко или сироп от черен бъс. Всички те ще ви осигурят естествени витамини, минерали, антиоксиданти и флавоноиди, за да преборите успешно пролетната умора. Още една полезна билка, която можете да използвате за детоксикация на организма през пролетта, е белият трън поради нейните силни антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Билката има общо укрепващо, тонизиращо и подсилващо действие. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.